Прости, Гуцами. Ела тук, Неван. Идваш ли тук, Неван? Ерлихан. Харги, внесете ми! Я, Харги, аз трябваше да се наведа, за да ти обърна внимание. Ерлих хан приви гръб, за да те размърда! Я, Харги, ще прибия твоя гръб. Бягай, Харги! Никой не е избягал от мен, подземният хан! Ерлих хан!
Някога нямало земя, нямало нищо. Аз, майката на света, съм висяла в пространството, а над мен е бил само повелителят. Тенгри. Сред живите души, на които Хеян им е името, се пее песен. Чували ли сте я? Не. Я-я. Унтувум. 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 Нямаше го битието, а също не битието. Нямаше небе, а също и пространство под небето. Нито нещо да се движи и от нещо да се пази. Нямаше ни смърт, ни нещо на безсмъртие да прилича. От нощта денят не беше с нещо някак по-различен. Дишаше, но без да диша, на закона своя услуга. Нещо в нищото свещено бе начинато кристално. С топлина, която беше свято, единоначална, а в началото на всичко имаше желание чисто. Семе първо от най-първи семена на висша мисъл, с което стана нещо от небивалото също, а на мъдрите сърцето ясно бе и везде също. Светла линия напряко мъдреците се градиха и с огнената диря горно с долно разделиха. Плодовитост и смиреност поделиха си простора, чрез смирение отдолу, с наслаждение отгоре. Как се сътвори и как бе сътворено естеството? Как не само сътворено бе навярно то самото? Вседържителят светови на небето светло в края. Може би той знае сам. Знае ли или не знае? Дишила веднъж и се пръгнала жабата Паха. Паха първо изскочила на светло и от тъмнината на водата се родила сушата. Баха първа си хвърлила хайвера. И от него се излъпил мамутът Сели. Сели! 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 Едекан Бога дишала втори път. И от тъмната на тата се издупил мамутът Сели. На полярния вятър стегнал земята в леден пояс, Сели се хлъзнал, попаднал в лавина и полетял към тъмната бездна. От него изтекла тънка струйка кръв. Колин. Гис. Колин. Земята. Колин. Кървавият ручи. Събрала всички духове. Ластовицата, орелът, еленът, тигърът, конят, дори и Харди, пазачът на реката на мъртвите. Така, преди 700 луни, се състоял съборът на духовете. Тогава се чул басът на всемира. Вие чували ли сте го? Не. Той бил вложен първата душа, нашият праотец Амакачи. Чували ли сте неговата песен? Не! Тя се пее нощем, край огънят, когато искрите изкачат през комина на юртата, чак до небето и остават там, за да светят. Чували ли сте гласът на всемира? Не! Ще го чуете! Спух е закусвала котката! Люд! Мъртво пияна е котвата. Зъзне желето устут. Бъчва издува духалото. Бъчва си издържа дъха. Дявол е яхнал махалото. Ручият чисти стиха. Вълци гладуват в комините. Чан зад капчука дрънчи. Бик е нагазил във виното.
мракът е пълен с очи. Сенките тичат след хората, мъртвите молят на глас. Сутрин ни буди умората, тенгри говори чрез нас. Ти не си Хеян, а Мугдъв преизподнята. А светът... Светът се пресътвори. Да, сътвори се наново. Щом го танцувах аз? Аз, Ене Канбуга, майката на света. Ене, чуваш ли ме? Земята.
Ali je prelesna. Viš! Ali je čudesna. Istinska magija. Živa je. Сега ще порасне, знам. Ще срещне своя Бог. Ще открие тендри в него. Как беше песента? Помните ли я? Не! Не я помните вие! Забравили сте отдавна и на празно. Какво казвате на дъщерите си, когато се влюбят? Нищо! Защото и на вас нищо не са ви казвали! Защото всички, всички сте забравили най-важното! Има ли един да каже което? Не? Какво? Луда ли съм, че питам мъжете? Жени, майчици мои, защо не помните най-важното? Аз ще ви кажа. Тя е една стара песен, която всяко момиче трябва да помни на кръв. Познай гласа му, докато звучи. Обичай го, докато не мълчи. И спей му песен, докато е глух. Подкрепи го, докато е на дух. Люлей го, докато не е заспал. Уши му дреха, докато е бдял. Дръж му ръката, докато е прав. Лекарство дай му, докато е здрав. Люби го страстно, докато е див. Мълчи за него, докато е жив. Планетата на любовта. Там живее Тенгри, нашият Бог. А Бог означава любов. Да поговорим за любовта. Да поговорим така, както никога до сега не сме говорили за нея. С думи, които никога не сме използвали. С епитети, които никога не сме дарявали. С сочни хиперболи, звучни метафори, топли сравнения, безкрайни словословия, бликащи от нашето същество, преливащо от обич. Кажем ли, че тя е сънен облак над лилави пасища? Не, нищо. Ако е стих от песенни листа, нанизани си спредено от пяна, сребърно лихо, измушил се от топъл дълъг вятър, потрепващо от клони на чинар. Не, малко е. Ако е хризантема, влюбена в пчела, с коремче, цялото в мъх и толкова зависима от нея, че цяло мироздание събира се в нея. Дали не е простор от звездни сенки, защото и звездите сенки носят, провлечени с жарките им дрехи. Тези сенки, точно тези сенки не са ли любовта, която е единство от светлина и сянка, което в миг ни прави полудели, а в следващия струва ни безсилни и жадни за утеха, обич, скръп, за препускане безкрайно, за смърт, защото в нея любовта ни като че ли така се съхранява, че никой поглед, страст или тревога не могат повече да я докоснат, понеже в смъртта живеят вечно, парадоксално, в смъртта живеят онези страстни блянове, онези бездънни погледи на знойна обич, онази неизказана тревога за бъдещия миг, в
който ние сме толкова зависими от нея, че този сладък възел става страшен. Тъй както страшна е смъртта, и тъй както сладка е любовта, която всъщност е другото название на Тенгри. Моята дъщеря е влюбена. Тя съблече дрехите си и ще скочи в морето. А той ще скочи след нея, нейният бог. А знаете ли тя, какво му каза тя? Моята дъщеря. Есен. Морето е болно от грип. Гларуси щипят с клюнове пясък. Вълните се чешат в брега. Сухи треви шепнат клюки. Ела, нека останем на плажа сами. Ивица охра, край вана с мастило. Хвърляй си дрехите. Залез на сърф приближава. Гмурвай под пяната тяло. Ние сме фигури от пластелин, риби, с опашки надолу, голи. Нека луната да стъпи на сърф, нека отгоре се местят звездите, нека отдолу примлясват скалите, нека гърдите на Кея се давят в хрип, нека е нощ. Плувай сме енесен. После излязоха от водата. Копчиха в гривите на конете. Голи! А тя не беше уморена от гледата. Искаше още. Той нямаше сили. Той се срамуваше. Тенгри го бе напуснал и беше отлетял на челбон. Тогава моята дъщеря, моята кръв, го прегърна и го повлече към морето. Хайде, навивай ме. Срамите? Навивай ме. Още. Още. Пееше някога песента за кошмара. Как беше? Помни ли я някой? Не, забравили сте я. Напразно и лесно забравяте нощните кошмари. А колко много ни предупреждават те. Как беше? Звяр, мъгла, изгълта слънцето пред залеза. Месец, лък, настигна падаща звезда. Вятър, бик, се втурна в шума жълтоалена. Кит, вълна, издори за яростна бръзда. Слънце, кръв, показа лик зад мрачни хребети. Облак, слон, в своят бяг се запахтя. Бухал, сън, показа лик зад мрачни хребети. Ястреб, бриз, от моето чело отлетя! Студено, нали? Топли ме, дете мое, аз съм Едекан Буга, твоята майчица. Потъркай ми гърба, нали не се гносиш от мен, най-старата? Ужас! Никъде не мога да намеря убежище! Никъде не мога да се стопля!
Вече време ли? Дете мое! Ти чакаш дъщеря! Шш, тихо! Мълчете! Земята е бременна. Земята ще ражда. Ще я турим да роди тук, в огъня, в Неван. Нека мъти! Thank you.